Здравейте! Това е детска количка Фокси на марката Лорели, подходяща за дългите разходки през летните дни. Количката притежава сенник, който е сгъваем. Тя има също така и капача за наблюдение на детето. Количката Фокси е лека и удобна. Тя издържа до 15 кг. На дръжката има поставка за аксесуари. Тя е снабдена с капача. Също така има и предна табличка за детето, която лесно се вади. Позициите на облегалката на Фокси са три. Седнала, полулегнала и легнала. Понякога през летните вечери застудява. Затова количката притежава покривало за кръчетата на детето, която лесно може да бъде премахната. Поставката за кръчетата на детето се регулира спрямо неговият ръст. Фокси завива много лесно, благодарение на маневрените си предни колелета, а задните имат спирачка. Ако любимото ви хобби е да пазарувате, марката Лорели е помислила за вас, като ви осигурила голям кош за багаж. Желая ви едно прекрасно лято с Фокси на марката Лорели, а тя се сгъва само с една ръка.